Следователно изпълни ето този код. Този код разпечатва num2. Ако искам да му кажа де-факто, ако искам да му кажа else if num1 е равно на num2, тогава, сега ще ползвам една функция, която така или иначе трябва да ви покажа. Return. Добре. С return приключвам цикъла. Приключвам проверката. В момента този return ще направи точно това, което ти очаква. С 234 равно ли на 234? Ами, по принцип трябва да е break. Без? Брейк, ама да, ама. С ретърн. Ако... Значи, първо изпълняваме първото условие, 234, не е по-голямо. След това трябва да се изпълни второто условие, num2. Само, че може би трябва да се ползва два брейка. Чакайте да пробваме. Но по условие ние питаме. По-голямо не ми дава да ползвам втори брейк. 234, 234, пак 234. В момента чакайте. Понеже и аз чуда в момента защо не го изкара правилно. Пускам в google.com и пиша C-sharp break if clause. Да го подсказвам. How to break out. Ето, както ви казах, stack overflow. С return трябва да го такова. Добре, като ми става по този начин, мога да смена веднага условията. Ако if... Ама не то, както и да го завърта, винаги граничната граница тук е по така зададено условие, нямам как да го избегна. Да. Но в момента това, което ние питаме, num едно по-голямо ли е num2, за да се изпълни този част, тази част от кода. Разбираш ли? За да от математическа гледна точка съм съгласен с тебе, но от програмна гледна точка, както сме го задали условието, ако num1 е по-голямо от num2, тогава разпечатва num2. Ето ще го направим, даже малко да го поясним. num1. В единия случай разпечатва num1, в другия случай разпечатва num2. 234, 1, 2, 3. num1 разпечатва. 234, нали така? Как? 234, 123 са. След това 123, 234, num2. 234. Нали така? А сега като го стартираме 234 на 234, num1 или num2 ще разпечатва? Num2. Просто това малко вече пречупване на мисленето е от основните догми. Няма как. Абсолютно правилно ще да бъде, ако беше изпълнено условието. Примерно, ако го направя, сега ако го обърна и така... Ако направя ето така в момента, какво ще стане? Няма компилира даже. Ами ако го направя така. Как няма да тръгнеш така? C-Sharp не можеш да ползваш. Значи в повечето езици по-голямо или равно, или различно ли е, може да се изпише по тези два начина. В C-Sharp може само по един начин.
234, 223, 234, 234, 234, 234. После 234 ще ме разбира. Да? Точно така. В момента, ако го дам 5.50, ще ми даде not excellent, защото ние сменихме границата. 5.51 обаче, какво ще ми даде? Excellent. Ако искам в момента да го изкарам, че 5.50 е excellent, трябва да карам по-малка стойност на граничната ми единица. Сега, ако вкарам 5.50, какво ще ми даде? Excellent. Имах... Ви с... Предната група имах абсолютно същия въпрос. Вие си го сцеплюли в устите. Как, какво смятате, че ще ми изкара? Последно, айде да дигнем ръка за excellent и за not excellent. Ще изкара. Ще изкара excellent. Защото е дабъл и го закръгля. Искате ли да го разпиша? По принцип, ако съм прав, сега като напиша Ctrl V, great, 5.49, така ще го изкара пак. Но тук, когато се прави проверката, той го закръгля на по-горното. Защо така? Така е решен. 5.49 е по-голямо от 5.499 е по-голямо от 5.49. 5.5. Как няма да изкара Excel? По-голямо имам тук, не е по-малко. И нали го написах? 5.5. А, не, не, ако тук напиша 5.49999. Ем. Не. Нахраниха му набързо с голямата лъжица. Сипи, бармане, сипи! Добре. Сега, тук е други въпроси. Имаме ли? Нидей връзва каруцата пред магарите. Да. Сега. Какво ще стане, ако искаме да направим една проверка, дали оценката пък е над 2, защото сега единица, доколкото знам, тя и двойка май вече. Не пишат пък амо ли единица? Двойки или единици? Двойки. Една двойка с колко ще се оправим?